Ние сме двама на този свят. Защо забрави ти за нас? Аз не забрави грешките, но ти забрави ме. Защо направи това, не знам. Защо ме прободе като стрела? Защо го направи това със мен? Не знам дали ще се събере. Искам те бързо да бъдеш до мене. Чувството, което ми даде на мене. Не мога да повярвам какво ми се случва, как ме предаде като грешка. Искам те бързо да бъдеш до мене. Чувството, което ми даде на мене. Не мога да повярвам какво ми се случва, как ме предаде като грешка. Аз не знам какво да правя с теб, когато знам, че ме предаде ти. Когато знам, че ти си с другия. Защо ме предаде така? Ах, какво направи за мен, не знам. Като че ли услуга си ми дал. Защо го направи това с мен? Не знам дали ще ти простя. Искам те бързо да бъдеш до мене. Чувството, което ми даде на мене. Не мога да повярвам какво ми се случва, как ме предаде като грешка. Защо го направи ти точно с мене? Не знам дали ще ти простя.